57 квадратни метра собствен двор, място за деца, домашни любимци или спокойни моменти след дълъг ден. Пред имота няма предвидено бъдещо застрояване, което означава светлина и пространство за години напред. Партерният етаж често става подценен, а всъщност е най-удобният избор за активен и спокоен начин на живота. Жилищната част е 61 квадратни метра с функционално разпределение и югоизточно изложение от всички помещения. Дневната зона е светла и уютна, с директен излъз към двора. Кухнята е оборудвана с уреди в гаранция и разполага с хладилник, вградени печка и микроволна в колонен шкаф, котлони, абсорбатор, мивка и място предвидено за съдомиална. Мебелите са по поръчка, подбрани с мисъл за практичност и дълготрайно удобство. Спалнята е тиха, добре ориентирана и отделена от дневната зона. Пространството е създадено за пълноценна почивка и личен комфорт. Банята е напълно завършена и функционална, в хармония с цялостния стил на имота и с внимание към детайла. Сградата е бутикова с малко съседи и АК-16 от средата на 2024 година, луксозни общи части и ниски такси за поддръжка.